Здравейте, аз съм Shadow Hex и добре дошли в днешният епизод на Minecraft Build Battle. Нещо, което не сме правили от наистина доста дълго време с монстъра, но ето че днес ще го гледате. Разбира се, преди да започнем, ако искате още на тази игра и като цяло на Minecraft, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане. Което така, да, ма. След, какво това? Искаш ли снежен човек или... Да. Започваме го и тук накрая, за да не го правим цял. Ето така, 1, 2, 3, 4, 5, няма 6, да го правим 7, на 8, 9, нали? 10. Не, 11, 12, 13, ето така. Колко ще е висока на топта? Вдигай... Ето толкова. Давай, запълвай. Аз тук ще го вкарам навътре сега. 2, 3, 4, 5. Ето така. Давай. И след това му правим, главата. Копчета ще му направим, всичко ще му направим както си му реда. Да, много ясно. Колко време? Охо, 6 минути имаме предостатъчно време. Повече аз ще му направя главата, както винаги си е. Неочаквано даре коледна тема, въпреки че не влязохме на коледните модове, тъй като нямаше бяха хора. Коледни, освен една. Нямам никаква представа. Това дали да не го вдигна с още един блок нагоре? Мисля, че ще стане твърде играчка, така че не да игра. Е така бе, само с още един. Добре. Тук сега ще взема зелено. Ето така и ще му направя едно шалче. А, как се отваряше такова... Това за... Това червено. За... Чакай! Тия, по-красиво ще бъде ето така, ако го направя. За блоковете. С кой бутон се правиш? Ето го. О, боже и... мой. Че е да наръда бутони. Нещо черно ми дай. Така ще стане по-интересно за гледане. По-цветно. Може ли така? Иначе... Не знам дали не го направих много голям шал, ама нищо. Така, продължаваме с бялото, като ще го вкарам навътре. Сега да преценя колко да му бъде голяма главата. Опаля. Давай. И ръце трябва да му направиш. Буклечки или... Ми не знам, може да му добавим някаква лопатка в ръката или... Добре, стои да фана някакво дърво тогава. Да го направя от вълна или от истинско дърво? Мисля, че от вълна, за да мога да симулирам дърво, така ще купувам. Е, това ще му остата. Тука за нос ми трябва нещо оранжево. С вълна сме тръгнали да го правим, така че... Добре. Ето така. Тък му очите ще му станат симетрични. Знаеш, че обичам симетрията. Идеално. Всъщност мога да му добавя по-добри очи. Да, това е много важно. Чакайте, знаете, че аз обичам да правя такива със знамена очи. Тъй, че... Лопата искаш ли да направя и ще направим една лопата. Опа. И още едно сочещо на другата страна ще сложим. Ето така. Да си гледа към носа. Хе-хе. Пичага. И след това ще му направя един калпак. 3 минути имаме. Шапка малко издадена напред. Как върви? Тук е една червена линия. И аз съм почти готов с шапката. Ето така. Добре, май ще стане идеален снежия човек. Ако не му съсипеш ръцете, да е. Че не са лесни по принцип. Ми не знам, ти кажи как са. Чакай. Отдалечи си, имаш време да погледнеш. Добре, аз съм готов. Супер са! Идеална е ръката. Устата не знам дали да му стана... Да направим снежен пода. И тук купчина снежни топки. Чакай, да, може да направим купчина снежни топки. И пода от сняг. И знаеш какво най-вече? Дали да не направя... Ето така. Къде отиде това, бе? Бум! Що дъж, бе? Да ми питаш
питаш мен. Брат, натиснах да... Не работи! Снега не работи! Еми ще го махна. Може да е просто... Може да не вали сега. Да. Правя сняг пода. Е, трепач нежен човек. Хубав е. Моя тук да... Ми не знам какво мога да направя, предложи нещо. Нямам никаква представа. Толкова повече може да има. В другата ръка можем да му направим една метла. Чакай. Шит, не ми дава да взема това предмет. Така, бързо, помогни. Метла, добре, чакай. Тука долу, вземи хейбей. Чакай, не. Добре, отивам. Ето така. Еми, мисля, че стана идеален. По принцип, ако го бяхме направили закръглен, което обаче ще да ни отнеме супер много време, те ще да изглежда топ. Така, правиш нещо грамадно, го правиш квадратно. Да, това сме го научили. Ето ти кръгъл! Майната ти, бе! Ай, изчезвайте от играта ми! Да. Ама чакай, той е анорексик! Няма значение, пак е по-хубав. Това какво е за бога? Това е пингвинолет. Ето го нашия, ние сме трети и според мен ще завършим втори, защото много рано ни пусна. Ми, ще видим. Танк! Ужасно е жена кравичка, какво е това? Танк, брат, танк! Това верно е танк. Хеликоптер? Хеликоптер! Шиш! Добре, не се е получило. Ами, мисля, че ще се борим за първото място със сигурност, но май няма да го спечелим. Само защото го направихме квадратен. Ай, той е пуснал сняг, ама снега не работи, маяк. Тия другите па са се изхитрили и са ги направили малки. Мали, чакай, че... Е, това е като патица. Моля! То чип си му е сложил за нос. Това е патка, брат! Това не е снежен човек. Това е верно, ако на патка. Какво пише тука? Не, колкото става. Това, ако му Мале, помислих, че пише нещо друго. Нещо не им е добре на тия, както ги правят нещата. Защо всички изглеждат като патици, е, това е окей. Да, този е окей. Изглежда като пингвин. И това мисля, че е последен. Леле, ти там уснеш. Не, умирам. Второ място, гледай са. Египетска пирамида. О, шит, спечелихме! Айде! 135 точки, задай му! Лека на кръглия, само квадрати, ус! Айде, следващия път, като излезете да направите следващия човек, го направете квадратен. Здравей! Той го слово за нас, нищо. Нека да стоя. Така, мина... Мина, магиосник... Танк. Не, искат... Добра е танк, аз гласувах за танк. Добре, започваме с черно, само че черна вълна. А, черното е лесно. Дай вълна, моля те да е по-лесно за мен. Да, чакай, че как написах вълна, нещо обърках тотално. Веригите ли черно? Да. Колко ще са високи? Значи, ами нека бъде толкова дълъг. А колко ще е широк? Ей, сега ще видя, чакай малко. Така да го направим. Това е 4, няма да е симетрично. Ей. Така. Оп, стой, малко го издължих. Ми... Няма лошо да е дълг. Това ще е леко тъничър танка, но добре, ари. Обаче да ти кажеш материала отгоре, това да ясно. Ами, аз мисля да го направим от пясък, ей така. О, да. Чакай, слагам основата. Ето така. Веригите, как ги правиш? Е, виж. Чакай. О, добре, ама... дали е така няма да стане по-добре? А може ли да бъде поставено? Направи... О, браво. Чакай. Колко да слагам копчета? Две. Ето така. Още. Всички танкове имат още. Ето така може. Така не е симетрично обаче. Знаеш какво? Махни едното. А белка може би нещо. Махни едното и така. Да го направим симетрично. Ето така.
тази страна махаме това. Готово? Само да видя дали е симетрично. Ела тук, виж, да. Кажи ми какво мислиш за това. Добре, става. Приема се. Радвам се, че се приема. Чакай малко, само че... Добре. Доста си отива всъщност. Ето така. Трябва да дърпам ли му страната, ето така. От тук ще му почва оръдието. Като предлагам да бъде с... Ето така. Ето с такъв материал направено. Опаля. Не. Как изглежда като новия премиум танк в World of Tanks, човек? Е, добре. Аз там правих реклама на World of Tanks за новия танк. Ай, тъмън. Опаля. Ето така. 4 минути. Дигам ли отстава? Само че... Чакай, чакай. О, това ще стане супер. Само гледай, човек, как го отделих от земята. Ето така. А, трепач. Перфектно за купол, човек. Стои. Да, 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 да. Красота. Много добре става. Не, направи го много широко, ето така го направи. Да, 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 да. Ето така, да, да. Смисъл. Чакай, ми, ей така, е, това ще е дупката, командира. И знаеш какво? Картечница може да сложим нещо. Не, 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 само погледни. Не, чакай малко. Как мога да го диспауна? За размерите си пасва, но мисля, че... Чакай, стой малко. Ето го командира. Стига да се разиграя само 10 секунди. Сега ще го накарам да гледа към мен. Ето го нашия командир. Мисля, че ще ми трябва... What? Как беше огра... Не. Хенс. Табела, табела ми трябва да сложа малко украса. Така. Опа. Защо това игра, моля ви... Така, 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 така. Тя не позволяват половината хуи неща да им изсъхне тъпата игра. Как го каза, прозвуча нещо грешно по принцип. Да, съгласен съм. Не се слушах, показва точно така, че не мога си... Съгласен съм, че не позволяват половината хубави неща. Това може бъде поставено... Не. Но пък... Мога да сложа релси. Това нещо. О, брат, виж какво направих! Кажи ми, че това няма да избие рибата. Може да избие рибата. Погледни само как му направих веригите. Перфектни вериги, да, браво, браво, браво. Хо-хо-хо! Наистина е малко тъничък, обаче детайла е на първо място. Е, пич, мога да е лек танк, готово. А това, какво направи горе? Това... Искат това... картечица да направя на повечето танк. Махни го. Картечица, нещо такова. По-скоро му направи, по-скоро му направи така купол, нали? И е, е, това му е купол, добре, не, не, го прави като, като кула, бе, брат. Добре, де, добре. Ето така. Е, само това ли? От едната страна, не съм на всякъде такова. А, е, аз тук не знам. Чакай, чакай, ако ми даде разложа това нещо, ще стане наистина картечница. Чакай. Как се казваше? Кое, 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 защото аз търся до сега някакви неща да сложа. Не, това не ми дава да го добавя. Това не ми дава да го добавя. Абе, нищо не ти дава, аз пробвах си. Това не ми дава да го добавя. Това не ми дава да добавя, е брат. Не, то не ми дава почти нищо да добавя. Еми, как да стане? Няма да мога. Тук отпред можем да добавим трапдорове, за да е по-различно. Брат, не знам. Ето така, ти си тук добавил бутон. Еми... Да, седо подарък за шофьора. Чакай, тук долу не съм добавил. Еми това е. Можехме да добавим флаг, обаче нямаме време. Исках да направя основно колело е тук. Не пипай, не пипай по-добре. Е, така, така, добре, така е добре. Я. Оба. Какво направя за човек? Нищо не се направя, спокойно. Бързо! Нямам думи. Нямам думи! Лене, изтръпнах! Щеше да го съсипеш! Хелуински танк. Моля. Не. Not bad. Еми, става! Изглежда като влак малко. Ухо! Той е двоетажен! Това наистина някакво много интересно. Обаче... GG. Това просто изкърти. Само, че е предницата на танк. Това е... Не е добавил всичко. Да, да, да. Не е лошо. Ей, можех да направя уръдието да гърми. Аз не знам ефекта как се прави, не, дори не знам, че го има. Знам, че ти нищо не знаеш. Пич, не съм Майнкрафтър. За тази работа Фокс. Това е добре направено, особено отзаде с следите.
Да, ако имаше време да направи малко повече детайли по веригите, ще ще дадат много. Това е чирка. Виж го, брат! Не, не, тия нещо са го объркали с влак. Това ми изглежда като авариен трамвай. Нали? А, това какво е? Двамата са правили различни постройки. Танки онлайн. Наш един от последните, това е много добре, даже най-вероятно ще бъде и последен. А, украински танка, мисля, че те вече са умрели. Ето го и нашия. Надявам се да видят командира, който леко... А, командира си изчупил врата. Умрял е! Колега, умрял е! Еми рип командир. Уй, такова отпреде можех да добавя червено, ама не знаех, че го има. Не може да сложиш такова май на оградата. А, там има такова репорт. Е, трети си на мода? А, трети няма кой да е втори. Втори, чай, бърка. Е, очертаваш ли се това да бие? Този е... Да, много добре направен, съгласен съм. Голям и хубав, нищо че не е цял, разбира се, че танк. Ама командира седи по-назаден, не чак толкова напреде. Толкова напреде ще умре. Е, то може шофьори, те имат люци за излизане. И така, една победа и едно второ място. Доста добро завръщане бих казал аз. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да разшубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме зидете всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!